Здравейте и добре дошли в зоната, посветена на геологията. Това е науката, която изучава всички процеси и явления, които се случват на повърхността или във вътрешността на Земята. Ето я и нея. Вгледайте се внимателно. Прилича на познатия ни глобус, но е и различна. Сякаш не е цяла. Прилича на голям пъзел. Точно така, тук виждаме най-горната част на Земята. Тя е изградена от огромни твърди части, наречени тектонски или литосферни плочи. Те изграждат земната кора. Тя може да бъде континентален и океански тип кора. Континенталният тип основно се намира под континентите, като дебелината й варира между 30 и 70 км, докато океанският тип е с дебелина между 6 и 12 км, като основно се намира под океанските басейни. А какво ли има под тях? Представете си Земята като едно яйце. Черупката представлява най-горната обвивка на Земята – земната кора, а белтъкът е земната мантия. Тя е изградена от магма, огнетечна разтопена маса със сложен състав. Когато магмата излезе на повърхността, от вулканите тя се нарича лава. Нейната температура варира между 700 и 1300 градуса по Целзий. Жълтъкът на яйцето може да се сравни с земното ядро, което е вътрешно и външно. Вътрешното ядро е твърдо, изградено от желязо и никел и има температура около 5500 градуса по Целзий, а външното е течно. Преди много години, дори преди динозаврите, нашата планета е изглеждала по друг начин. Земята е на 4,5 милиарда години. През това време положението и конфигурацията на тектонските плочи са се променяли, като се образували различни по големина и форма континенти. Преди около 250 милиона години е имало само един гигантски суперконтинент, наречен Пангея. Но тектонските плочи са се движили и суперконтинентът се е разпаднал на два по-малки – Лавразия и Гондвана. Тези движения продължават и днес и са причината за сегашния облик на континентите, океаните и планините. Резултат от тези движения са и някои от най-впечатляващите, но и опасни природни явления, като вулканичните изригвания и земетресенията. Движението на тектонските плочи влияе не само върху релефа на Земята, но и върху климата, живите организми, тяхното местообитание и еволюция. Например, Австралия има различни животни от останалата част на планетата, защото преди 35 милиона години тя се е отделила от древния континент Гондвана и останала изолирана. Там еволюирали уникални растения и животни, например коалата и кенгурото, които са двуутробни животни, заедно с птичечовката и ехидната, единствените яйценосни бозайници. Вече знаете за промените, през които е преминала нашата планета, а за да научите и за живота на хората от миналото, посетете зоната, посветена на археологията.